И здравейте, аз съм BG Xplay. Днес ще играем на Gangster 4. Минаваме мисии. Ще правим рамно неща, такива неща. И да бъде само заради хора. Принципно аз съм този. Не може да ви покажа. Ето. Ето профилио. Ето съм. Сега ще ви покажа. Хора. И просто няма да ви показвам. Сега ще видите. То... Ето ме. Аз съм си взел това. Харас. И трябва да си купа оръжия. И пък ние. Хора. Добре, хора. Нямам оръжия. Нямам само едно. И ще ми трябва едно. Къде си остави телефончето вече? Хайде. И сега ще го оставя. Хайде. Очите отиват. Нямам клип, чакай. Дитирено. Добре, хапи ме, найде. Да ме заболи. Дария, Ая. днес откри си. Не ме тапи се. Майтапи се, нали? Защо мама не слушаш татки? Защото той ме обижда. Аз. Мърда ми вика. Гледай сега. Ти, Спри телефона. Добре. останеш така. Няма. Става 6:20. Добре, няма. Спри телефона. Дама става 7:20. Гола. Съжалявам, хора. Вие затова закъсняхте. Аде, ходи да вземе майка ти. Е сега. Да, е така, да ме ми прави Аре, всеки тата ден. заради това да вземе. Добре, Сега. да, и Е си сега, лежи. кура мадафака. Да бе! Не съм го казвала. Добре. И облечиме, обуиме. И ми вика мърда. Ама по принцип си мързелив, мамо. Не съм мърда. Мърда не е. Мърда. Той ми вика мърда. Така ли? Не. Ай, остави телефона. Дай ми го сега. Не. Няма телефона. Я. Това не може да наотажа нещо. Приключваш телефона, казах! Бе, цели, бе.